Ден продължавам. Професор Христо Хинков е тук при мен. Здравен министър към днешна дата. Здравейте, радвам се да ви видя. Добре дошли. За втори път всъщност в нашето студио. Много са темите, които ще обсъдим. Част от тях вече минаха през медийното пространство. И затова разсъждавах как да започна разговора с вас и по-скоро искам да ви попитам от цялото ви пребиваване във властта, образно казано, в Министерския съвет, в сградата на Министерския съвет, в сградата на Здравното ведомство. Кой за вас беше най-трудният момент от този период? Като скандали, като проблеми, с които сте се сблъсквали, можете ли да откроите един от тях? Мисля, че са повече от един. Най-трудният момент беше, когато трябваше да се разделя с моят един от заместник-министрите. Защо? Което беше неочаквано за мен. Защото аз много разчитах на него, че можем да проведем бърза реформа в ключови аспекти в здравеопазването, тъй като неговата експертиза ми беше много важна. А защо си тръгна той? Ред причини, не искам да навлизам в това. Такова решение беше взето, аз се съгласих с това, приех го. Така, част от тези причини, за които говорите и в случая по-завуалирано, не искате да влизате в детайли, приличат ли на вашите мотиви, с които обявихте, че по-скоро ще се оттеглите след ротацията? Вижте, има един процес на натрупване на разочарования и на оформяне на представа за една истина, която някакси на пръв поглед не се вижда. И това е начинът на управление в здравоопазването. Не искам да кажа в държавата, защото нямам поглед върху това, но в здравоопазването мога да кажа, че не се спазва принципа, че здравоопазването няма цвят. Сблъскват се най-различни партийни интереси. От различни формации, от различни партийни групи и така нататък. И това много затруднява управлението на самата система. Замислям се къде е причината за тази партийна отцветеност в здравеопазването. Многото средства, които има в здравеопазването, като започнем от обществени поръчки, лекарства, които разбрахме, че на места са 28 пъти по-скъпи за различните лечебни заведения, или някакво политическо его, което на мен лично ми звучи малко нереалистично да е причина. Не, второто. Във всеки случай парите създават и голям интерес. Така е, права сте. В здравоопазването през годините се наляха страшно много средства. И, за съжаление, не се вижда истински резултат. Няма голям ефект от наливането на тези обществени пари в системата. Това, между другото, се обяснява и по друг начин. Аз съм го казвал и друг път. И то е, че от изследвания, ще се повторя, не знам дали във вашето студио съм го казвал, не повече от 10% до 15% здравните системи имат отношение, имат влияние върху общественото здраве. Здравето на населението. Около 40% значение имат личностовите фактори, личностовото поведение, икономическите фактори, също така около 40%. Много по-голямо значение. Други фактори се намесват на околната среда, наследствеността и така нататък. Тоест, колкото и да наливате средства в една здравна система, ако очаквате, че ще се промени цялото обществено здраве на нацията, няма да постигнете това. И това е въпрос вече на профилактика, на здравно образование, на това хората да се научат да ценят своето здраве, а българите традиционно не го правят. Това от една страна профилактиката. От другата страна, обаче, казвате, стоят и онези партийни интереси, които пречат да се реформира самата система. Вие казахте, че политическа подкрепа не усещате поради тази причина. По-добре да напуснете пост след самата ротация. Ще така изкарате, образно казано, пак в кавички мандата, както е оговорен, да, според сглобката и политическите партньори в момента. Но вярвате ли, че това може да се промени някога? Виждате Вярвам, че може да се промени. Трябва да има екип. Трябва да има един силен екип в Министерството на здравеопазването и той да бъде подкрепен от Здравната комисия на първо място. И вече
по-малко от политическите партии. Но Здравната комисия, която е съставена от всички представители на политическите сили в парламента, трябва да бъде, да стои зад правителството. Да, има някакъв вид единомислие. А политическата липса на политическа подкрепа, къде я видяхте? Всъщност, кога усетихте за първи път липса на тази политическа подкрепа? Изненадващо беше наистина за всички, че вие сте министър от тази формация, от Продължаваме промяната Демократична България, от тази сглобка, иначе казано. Вижте, сега трудно ми е да кажа, това е общо усещане. Но мога да ви дам един пример. Давай. Да кажем. Два пъти бяха питани представители на политическата сила, която ме е издигнала, кой е вашият министър и колко министър имате здраво в правителството. Да. Отговорът беше един министър. А всъщност те са двама. Дайте повече детайли, за да стане ясно и за зрителите. Един от депутатите в парламента беше питан за това кой, имате ли министър, кой е ваш, колко министър. И той ние имаме един министър. Депутат от коя формация? От Да, България. От Да, България. Всъщност той не е визирал вас. Визирал е един друг човек. Не, защото аз съм от ДСБ. И може би имал предвид само Да, България, но все пак ние сме коалиция. Абсолютно да. Демократична България е формация. Това са усещания, няколко... разбирате ли? Не са толкова доказуеми и не това е важното. Има по-конкретни неща. Пирогов е сериозен пример за това нещо. Влизаме веднага в Пирогов. Да. Тази сутрин, между другото, слушах по радиото адвокат Марковски, Димитър Марковски, беше гост в BTV. Той е адвокат на лекарското съсловие на Пирогов, които заявиха, че изключително много ги травмират всички писания, твърдения за това как те един вид не са си свършили работата по отношение на спасяването на момичето Даная, която знаем трагедията там. Каква е майката на Даная? Няколко пъти се опита да обясни, че според нея има грешки в проведеното лечение. Валя Ахчиева направи едно разследване, което също много шокира и озадачи и всички нас като журналисти с един голям въпрос за едно лекарство, което е трябвало да бъде сложено на Даная. Не мога твърде детайлно в момента да обясня цялата картина. Сигурна съм, че нашите зрители са запознати с случая. Къде е проблема за вас? Вие всъщност взехте решение първоначално да отстраните директора. Тогава избухна политическия скандал, абсолютно политически скандал, с аргумента, че трябва да се изчака прокуратурата, да се извърши проверката, да се види има ли нарушение или не. Към днешна дата смятате ли, че вашето първоначално решение беше правилно? Абсолютно. То се основава на факти. Фактите са описани в един доклад от вътрешния одит на министерството. Те бяха оспорени по доста груб начин от председателя на Здравната комисия и не бяха приети въобще от ръководство на Пирогов в лицето на сегашният все още продължаващ да бъде директор доктор Димитров. Проблемът там е в управлението. В това има ли държава и какви са правомощията на принципала? В случая министъра на здравеопазването. Ако министъра на здравеопазването е установил нарушения, сериозни нарушения, би трябвало да вземе решение да отстрани даден директор. Той е направил това нещо, аз направих това. И резултатът беше страшен скандал в цялото публично пространство и бюджета на държавата беше застрашен и какво ли не. Тоест, настъпих някакъв оголен нерв, който изведнъж възбуди всичките тези реакции. Това до голяма степен обяснява взаимовръзките между определени директори на големи болнични заведения, където се наливат огромни пари и където непрекъснато има дефицит. И този дефицит се обяснява със спецификата на лечебното заведение, което аз не вярвам, защото едно добро управление може да изведе този институт за спешна помощ в челните места на нашето здравеопазване. Защото има всички основания за това. За да затворим
в този разговор, разбира се, ние продължаваме да търсим отговори на много въпроси по случая Даная. Съболезнования още веднъж и на майката, която и протестираше пред болничното заведение. За да затворим в този разговор обаче темата, на вас стана ли ви ясно какво конкретно нарушение има по този случай? Ами, откровено казано, не съвсем. Трябва да ви кажа, че там има някакво объркване в воденето на този случай с Даная, забавенето на този случай, но това е медицински проблем, който не мога да навляза в дълбочина. Първо, защото не го познавам в детайли. Да. Аз съм го наследил. Освен това, моите мотиви за освобождаването на директора на Пирогов въобще не са свързани с Даная, макар че в доклада има косвени данни за това, че това конкретно лекарство е липсало в момента. Там има данни за това, че лекарството не се заприходява в болничната аптека, което е нарушение. Обяснява се по друг начин. Самото лекарство не е в системата за проследяване на лекарствата, тъй като то се, след като се верифицира, веднага след това се сваля от системата, тъй като е предназначено за конкретен човек. Това излезе в разследването на Валя Ахчиева, между другото, който е следил внимателно. Така че има също, много, това беше много основното, което излезе наистина от разследването на госпожа Ахчиева за пътя на самото лекарство и какво се случва с това лекарство. Точно така. И това лекарство изчезва някак. Не се знае какво става. Тук за информация на зрителите, само да кажа, от Изпълнителна агенция Медицински надзор съобщиха преди дни, че са констатирали нарушения в две лечебни заведения при предписването и отпускането на лекарствен продукт по случая с починалата Даная. Какво следва от тук нататък всъщност? Кога ще се провежда ли въпросен конкурс в Пирогов за нов директор или не? Вижте, първо трябва да се назначи временно изпълняващия длъжността, който аз съм определил, да се впише в търговския регистър, след което да се назначи конкурс. Ако иска доктор Димитров да се яви на конкурса и да го спечели. Добре. Другия случай, който също разбуни изключително много обществеността, беше за болница Лозенец. Една зона за релакс. Там какво ви стана ясно? И има ли някакви процеси, които в момента действат, вървят все още, за да се разнищи до края историята? Това е разследване на ново, между другото. Михайла Карабельова влезе в този апартамент с джакузи и какво ли още не, така доста луксозно изглежда. Аз го заварих този проблем с този апартамент. В началото мислех, че това е някаква такава тайна стая за срещи, специални срещи, може би на правителствено ниво, тъй като болницата беше правителствена болница преди. После се оказва, че е граден със собствени средства на предишният директор. Не мога да кажа кое от всичко това е вярно, защото не съм разследващ и не съм влизал в детайли в този проблем. За мен той е по-маловажен. По-важният проблем е, че слава Богу, не касае човешки живот в случая. Да, разбира се. По-важен проблем тук е това, че има данни за източване на здравната каса, за злоупотреба с средства от здравната каса. И това вече касата трябва да вземе своето решение със своите проверки. Аз съм назначил проверка от моя страна по отношение на медицинската част, по отношение на организацията на лечебния процес и чакам отговорите. Тук визирате, може би, ефективните болни, които също разследване, което излезе точно през така, да. Това нещо, годините. Това е въпрос и на здравната каса. Основно, защото тя дава парите. Говорим си от много време с опасения за източване на пари от здравната каса. Какъв може според вас да бъде мащаба като число, като процент от средствата? Защото наистина често говорим за опасения, твърдения, че има източване реално на средства от здравната каса. Някой беше казал преди време, че термина източване е неправилен. И аз съм съгласен. Всъщност става въпрос за неефективно изразходване на средствата на здравната каса. Тук вече закона защитава ли тази терминология? Тоест, ако неефективно са разходвани средствата, по-незаконосъобразно ли, отколкото да говорим за източване? Има си правила, които са разписани в рамковия договор и те трябва да се спазват. Ако те не са спазени, това е въпрос на
нарушение. Има органи, които трябва да установят тези нарушения. Но ако всичките тези пари от здравната каса отиват за здраве по един или друг начин, това е неефективно използване на средствата, защото отиват много повече средства, отколкото реално се извършват операции. Какъв може да е мащаба, да, и така нататък? На това неефективно източване? Ето и аз се коригирам в изказа си. Какъв може да е мащаба, за да си представим наистина? Ами вижте, трябва да се направи сметка колко са средствата от 2001 година, които са заложени в здравната каса. Мисля, че бяха по-малко от 1 милиард. 2002 година. Сега в момента са 7 милиарда. Значи имаме 7 или 8 пъти увеличение на средствата и нямаме 7 или 8 пъти подобряване на здравното състояние на населението. Имаме подобряване на здравното състояние, имаме подобряване на продължителността на живота в рамките на тия 20 години, но тя е много по-бавна от очакваните темпове. Това е неефективно използване на средства. И още нещо по отношение на един лекарствен продукт, който може да струва 28 пъти повече от друго лечебно заведение. Частни болници, държавни болници. На какво се дължи това? Нямаме закон, защото веднага се втурнаха депутатите, законотворците, дали да правят или да доизкусуряват законовата рамка. Вече вие може да ми кажете по-конкретно. Но закона ли е причината? Т.е. вратичката, която и тук сме имали възможността да отваряме, за да има повече пари за даденото лечебно заведение. Знам ли аз? Какво е вашето обяснение? Ами да, така е. Законът е една от причините. Това е верно. Аз получих едно много странно писмо от някакво сдружение на лекари за ново здравоопазване, мисля, че се казваха. Няколко пъти четох това писмо. То е една метафора за плод зеленчук. Търговци на плод зеленчук, които продават на една цена, пък те после тези, които го пренасят, вземат някакви допълнителни средства и така нататък. Тоест, метафората е с това, че лекарствата могат, обяснявайки това, че има такива разлики от 20 пъти за едно и също лекарство, купувано от различни потребители, от различни болници. За мен обяснението е по-просто. То наистина е свързано с регулация и сега очаквам да има някакво нормализиране на тези разлики с приетите от Здравната комисия промени. Но също така централизираният търг за някои лекарства, за което се прави от Министерството на здравеопазването, ще помогне в това отношение. Аз обаче мисля, че трябва да продължим да говорим за това, че частните болници също трябва да провеждат обществени поръчки. Няма да се откаже да говоря това, защото това е несправедливо. Кой спира това да се случи? Отново ли за политика и да реч? И да реч за лобизъм. Определени влияния в парламента, които създават мнозинство, мнозинството блокира решения, които биха помогнали. Кои са тези формации всъщност, които блокират това решение? Значи, това са различни частни болници, които имат интерес. Има цели вериги за това. В парламентарния живот не мога да ви кажа. Там е много шарено гласуването и общо взето се формират някакви плаващи мнозинства в тези случаи. Добре, на финала сме на нашия разговор, професоре, и може би е хубаво, макар и да се изговори доста по темата хеликоптер, имаме най-накрая добра новина е. Лошото е, че е най-накрая след толкова време, но все пак факт, първия хеликоптер, той е тук у нас, все още не функционира, трябва да мине през сертифициране. Говорихме с експерти миналата седмица. Кога очаквате този хеликоптер да заработи? Същевременно доста бързо се действа и по изграждането на болничните площадки. Сякаш вървят нещата в правилната посока, но кога ще може да се използва? След около един месец хеликоптерът ще може да се използва. Трябва да се направят някакви летателни часове. Да. До месец хеликоптерът ще бъде използваем, доколкото аз съм наясно. За планинско издирване, извинявайте, че ви прекъсвам, ще може ли да се ползва този наличен хеликоптер? Вижте, планинското издирване е съвсем друг вид дейност. И когато говорим за хеликоптери на спешна медицинска помощ, това означава, че в случай, когато имаме пострадал в планината,
може да се ползва медицински хеликоптер като линейка. Стига да има условия той да кацне еди къде си. Беше поставен въпроса за тези прословути лебедки, да, които да... Да могат на практика да може на практика този хеликоптер да се използва от планинските спасители. Ама вижте, това много рядко се случва, между другото. Защото, представете си, хеликоптерът с лебедка и с гондола, върху която се поставя, да, пострадалия, той не качва пострадалия горе в хеликоптера. Той лети заедно с него, той лети във въздуха, така че те го увиват като пашкул. И това е крайно така опасно, рисковано за самият пострадал. И предполагам, че самите планински спасители ще се въздържат от такива действия при положение, че могат по друг начин да решат проблема. Ако хеликоптера може да кацне някоя поляна наблизо, да се свали пострадали. Добре. Но трябва да има медицинска нужда. Трябва да има травма или нещо. Очакваме и следващите хеликоптери. Те трябва да дойдат до края на годината, ако не се лъжа. Още два. Още до края два на годината. И останалите вече до... След две години, шест хеликоптера трябва. Имаме 2026. Гаранции от Финансовото министерство за закупуване на още два. Така че ще бъдат 8. Дано да се случи. Дано да се случи наистина. Благодаря ви за това, че бяхте тук. Днес има среща по отношение с здравните власти, по отношение на грипните мерки. Дали в София ще се обяви грипна ваканция? Не. За сега всъщност Министерство на образованието решава дали ще бъде, да, грипна ваканция или ще бъде онлайн. По нашите данни няма данни за обявяване на грипна епидемия в София град. Аха, добре, защото нашата информация е, че днес на практика на тази среща се очаква да се даде това решение. Дали ще се обяви грипна епидемия в София или не, но вие от сега казвате, нямаме, че данни, няма данни за обявяване, да, на грипна епидемия. Благодаря ви. Последно към вас. Убедени ли сте и към днешна дата, че след ротацията професор Хинков напуска Здравното министерство като министър? Напълно съм убеден. Напълно сте убеден. Има ли нещо, което може да промени решението ви? Не знам. Не. Не. Благодаря ви, професоре, за този разговор. Уважаеми